Болен от отношението на момичета по време на матча. Все пак знаеха, че ще играе също малко по-слаб отбор от тези отбори, които играха през последната седмица. И сега аз лично се притеснявах самата настройка за матча. Но момичета за пореден път показаха, че са състезателки, на които може да се разчита, и състезателки, които знаят как да излезат да играят без значение какъв е матча. Общо взето, а не само, че го изиграха, и се получиха много хубави неща. Сега тя разликата не е дошла от това, че само че от отбора на Бургас е по-слаб от нас, а наистина нашите момичета направиха няколко неща, които бяха много, много хубави, които аз сме отработвали по време на тренировъчния процес. И за което им благодаря, и чакаме с търпение матча в сряда. Именно следващия въпрос за матча в сряда. Какво очаквате от него? Доста важен матч. Победихте 3-0, но не трябва да има отпускане, тъй като... И матч, който няколко пъти казвам, че няма да бъде лек, никак лек за нас. Матч, който след първия матч така ни дава надежда да трябва да мечтаем, че може да отстраним отбора на Шалера. И ще направим всичко възможно да се подготвим много добре за матча и да се опитаме така да настроим и самите момичета за по-сериозен матч, и като ще бъде, бъдете сигурни, че матчът бъде много сериозен. Да се опитаме да вземем резултата, който ще ни помогне да се класираме за следващия период.